сме вече в Австрите. В Австрите. В Алпите в Австрия. Кажете здрасти. Здрасти. Пътищата са и много хубави, гледките са също невероятни. Нали, деца? Да. Наближаваме някакъв тунел голям. Преди малко минахме през един, който е 10 км. Беше много, много забавно. Да, този е някакъв много странно изглеждащ. Беше 33 градуса, сега падна на 28 вече, като се качваме на-високо. В момента пътуваме от Грац към Залцбург и след това продължаваме към Мюнхен. За малко и после ще продължа. Тук е края на тунела и той се оказа, че е доста дълъг. И минава под едни много високи върхове. Много високи. Клетките наоколо са прекрасни. Къде е мечката? Тук спираме за малко за почивка. Дори местата им за почивка са шумоизолирани с ето такива пана, за да бъде тихо, да не се чуват колите и камионите от магистралата. Много е красиво. Истински красиво. Тук даже има някакви къщички. Някъде там в далечината се виждат.
навсякъде, където има вход на такива паркинги, има тези големи знаци стоп, да не се обърка някой да влезе в насрещното. Ето това е тоалетна. И въпреки че е тоалетна, тук мирише на сено. На билки и... Абе, мирише на хубаво. Не мирише на тоалетна. Топличко е, но не е чак толкова страшно горещо. А тук се чуват щурци. Много щурци. И в далечината красоти. Хайде, до после. Количеството на мотористите също е впечатляващо. Пълно е навсякъде. Там има течаща вода, питейна, от която можеш да си налееш бутилките и така нататък. Всичко. Полиция. Тук има една отбивка за Red Bull Ring. Австрийската писта. Сега си платихме 10,5 евро за това, че ще минем през някакъв тунел. А дали ще минем, дали няма да минем, не се знае. Но важното е, че хората събират пари за всичко. И то не е малко. Царе са на събирането на парички. Па и пътищата са им прекрасни. Нали, деца? Тези 10 евро за този тунел са за еднократно минаване, не е за вечни времена. И за този съм ги платил сега. Не знам какво ще, как. И отделно от това си има винетка за другите пътища. А другият им голям тунел, през който можехме да минем, цената е 38 евро за еднократно минаване. Как сте, дечица? Колко да не спинкаш, ли? Отсреща се вижда прекрасна гледка към Алпите. Просто прекрасна, наистина. Невероятно. Много е красиво тук. Тук има някакви хангари за нещо. Някакъв терминал е това. О, Боже, това са тези модерните им мултимодални терминали. Добре, чао за сега. Пак се връщаме с кадри от някакво алпийско градче, не знам как се казва, обаче мъничко село, точно градче. Мирише на кравешка тор. Моля? Вчера в Сърбия ли? Беше ужасно.
отсреща се вижда една много красива църква, покрай която ще минем сега след малко. In 800 meters, keep left at the fork. Keep left at the fork. Тук заради заглушителите нищо не се вижда. Тук има писта, долу, под нас има писта. Да. Еми видях я. Ако не си гледате телефоните в краката, ще видите писта. Кофти се вижда тук, обаче от това. Много се не знае от заглушителите. Наистина е много красиво. Е, там горе има някакви къщички. Включих камерата и то пък мантинела се появи. Поредното.
много будна. Не, за съжаление не се вижда езерото, иначе изглежда доста голямо. Най-вероятно има двойка гнездящи бурголици и да не ги стреснат. Всякъде слагат и тия пана, шумоизолиращи. Да, отзад има и кора даже са сложили. Назък не се вижда нищо. Спираме за кратка почивка в Австрия. На разни красоти тук. Ето тук има и друга красота. Голяма колкото Форда. Кажи едно здрасти, Сънчо. А ти? Отиваме да видим едно страхотно езеро. Не знам дали съм минавал тук, но сега ще разберем. Айде, оказах им тревата на хората. Хотел. Я да видим от тези стъпалца, като се качим на високо, какво ли ще се вижда. Да, вижда се прекрасното езеро, което е пълно с лодки. Я да слезем там по една пътека да видим къде ще ни отведе. Дупка. Трета. Откакто сме влезли в Австрия. Трета. Не една, не две. 3 дупки. Една след друга. Тук в момента има изпарение или не знам ли аз какво има. И едно мътно. Малко гадничко даже. Малко доста напряга зрението на човек. Но пък е що годе прохладно и доста приятно. Ето къде се качиме. Как се хлъзга. Гледката е невероятна. Искате ли да се качите тук? Тук е много красива гледката, се вижда много хубаво. Е пълно с лодчици долу. Кокенце, хубаво летате? Вече сме в Германия. Току-що от Залцбург минахме в Германия. И тук граница няма. Минаваш се транзит. То на границата не се плаща. И това, което ми прави впечатление, е, че тук започват всички да карат доста бързо и пътя е стъкло.
едно. И на билки мириш, човек. Усещаш? Оп, кравички. Това са немски крави. Брунхилдета. Всичко съм забрал на немски, тата. Абсолютно. Куп салата не може да си го забравя. Не, нищо не помня, тата. Дори е Данке. И Данке не помня даже какво означава. Нищо. Браво, и хабе кане Анунг. Откъде ти е паднало сърчице, бе, тата? Падна ти се сърчице. Това е много хубаво, тате. Да. Не. Тук отсреща има замък, да. Един от хилядите им замъци. Наближаваме и езеро. Дечица, вижте там отсреща. Тук има алпийски къщички разни. Кое бе, тата? Когато виж замъка там, после ще си играеш. Искате ли да си купим такъв? Да. Да си купим замък. Почваме да спестяваме и след 32 000 години ще можем да си купим замък. Да, ще ядем. Няма да ядем, тата. Айде, чао за сега. До после. Продължавам да карам за този кемпер. Красотите тук са навсякъде. Сега минаваме покрай Химзее, ето го езерото. Само да се вижда, да, това наистина е като море. Ето го. И тук е пълно с лодки и 100% е пълно и с риба. Пътят тук е наистина блестящ, просто блестящ. И наистина навсякъде мирише на билки. Ето още малко от езерцето. Ето и една от тези техни къщички дървени, които... Точно така. Този човек спасата нещо много забави. А зад мене има Голф двойка. Не знам дали се вижда в огледалото. И още алпийски къщички. От Алпия, да.
и алпийски Passat, алпийска тройка BMW, алпийско разбира се, и алпийска Шкода. Алпийска Мария и алпийски Калоян на задната седалка. Дори може аз да щупа една брускета. Не можеш. Мога с ръка, а не брускета, бе. Не обичаш брускети. Обичам. Айде, я изящай. Ето го и Химзе и какво има? Патици. Патенце има тата, да. Не мога да хвърля. Забележи, че всичко е в пясък отдолу на живота. Това сега ще дойде. Искаше патки, получаваш патки. Не ги наричай така. Те са патки, бе, тате, как да ги наричам? Патенце. Патенце, добре. О, даже има и риба отдолу. Виж как пробляска. Не видях. Не виждам как го искам и аз едно да хвърля. Ето, последно. Стоите тук, не мърдат. Сукуленти. Баварски. Много е хубаво. Брезичка. Баварска брезичка. Очевидно ги е страх. Снимай, ако искаш после да сбърши. Ето, дадохме им храна, те пък бягат. Виж се, едно е море наистина. С вълничката. Възможно ли тук да има крокодил? Има само немски крокодили тук. Не бада, че има в нас. Тия неща са. Папа! Како така ги плачеш? Опитвам се да ги измитирам. Какво хвърля? Хайде запчета, зайчета. Запчета. Не си го. Защо? Така. Като го местиш е така рязко и нищо не излиза. Бамбук. Представя си вътре наистина какво е от риба. Аз ще го представям какво ще е на някой път, ако го Пред бушна. мене. Пред мене. Тук няма да излъжа. Какът ти идва. Още И вижте, забелязаха, че има храна тук и идват все повече и повече. Мия, те се събраха много. Дай ми ключи само. Тази кола от им гуща. Хоп. Колко не да фърляш целия пливи? Виж там, виж има една много красива. Виж, тази, виж главата каква е шарена. Забелязваш, е там по-мъничката. Долу просто да го хвърля. Виж рибата отдолу, виж колко е голяма. Виж колко са много, човек. Наведи се напред, погледни. И те се опитват и рибите да ядат.
Мия, видя ли? Да. Ако хайде да защитаваме рибите. Човече, отдолу е пълно с риба. Не, това е за чайката. Не знам на GoPro-то дали ще се вижда това нещо. Да. Колко я хвърля тук долу? Пред мене точно. Кажи, приятелче. Ай, хвърля още някой, че тук има едно долу, което чака. Дечица, хайде, че път не чака. Ей! Papa, die Weiße! Guck mal, so viele Enten sind da. Guck mal. Мария, Da ist das Auto von Papa. колко нахални и гадни хора има на този свят, безочливи, коравосърдечни същества. Не стига, че има чисто нов кемпер, ами и мотор си вози с него. Ти нямаш сърце, бе, ей! Засрами се! Още един замък има вляво. Видяхте ли го? Само, че ми гледаш точно без книжка, снимаш земята. Да снимаме земята. Виж. Застанете по ръката. Така. Аз снимам в момента. Извинете, вие с тази камера, защо така пресичате снимките на хората? За да не ги питат хората.
Großen Respekt, der Schubpfosten.
Кажи пауки. Гола. Да видиш ли игра. И тази игра. Може да изиграем? Не може да играем. Имаме много да разглеждаме. Тате, моля те. Ще се качваме сега горе само колко да видим моторите, оттам излизаме Аз искам да... и ще се пробваме до Олимпия Я ще стадион. пробвам тази игра. Нямаме време. Искам набързо. Колко аз се качим с теб, дай ми GoPro-то, да се качим с теб догоре и ще вземем кака после от тук. Ние стоиш по катата. Добре, добре. Така. Ich habe laut geschrien, halt! Ich habe laut halt geschrien! Wow, sammel die ganze Münze auf, das ist zu bad. Wenn du crashst, bist du schlecht. Naja, wenn es um Zocken geht, ja? Ausstellung. Ausstellung. Stellung. Нашата позиция. Изложба. Ausstellung е изложба. Да. Да. والله حضرتك hast du gesehen, was passiert ist? Какво е това? Изложба на Хари Потър. Че как ти почна да бяга вече? Брошура си. Einer der ersten Male war auch. Ja, aber insgesamt wie lange? Ja, hier. Hat jetzt eine neue. Так не затачи. Станете тук, аз не само да направя. Ето. Тук погледайте. Айде, ако искам да видите това, защото се стълва прогресивно. Колко можеш да го вземеш? Ja, what you did.
Не, колко, не, затворено. Айде, Расан Мария. Знаеш колко много българи има? Тя не говори заради камерата, да не си чуе гласа после. Говоря на буквите ли? Не мисля, че е много разумно. Защо ние винаги се качваме? Тате. Снима ли, или? Да, очевидно. Детенце, какво правиш там? Застанете там, ако искаш. Единия да застане тук, другия да застане тук.